Здравейте, приятели на моя канал Яши пътувай с мен. За днес съм ви подготвила един разкошен здравословен десерт. Това е сладолед в кошнички от шоколад. Рецептата е много лесна, шоколадовите кошнички също се приготвят лесно. Десертът е здравословен, защото самия сладолед е приготвен с тевия, но ако искате, може да си го приготвите с захар. Моят съвет е да опитате с тевия. А шоколадовите кошнички са с шоколад 90% какао. Също може да го замените с 70% шоколад, но съвета ми отново е пробвайте тази рецепта. Тази рецепта е подходяща за хора с диабет, за хора с инсулинова резистентност и за всички, които искат да отслабнат. Както и за всеки, който иска да хапне нещо сладичко, но това да е и нещо здравословно. Така че ако искате да си приготвите точно този сладолед в шоколадова кошничка, изгледайте цялото видео до края, за да може да си го приготвите вкъщи. И сега да започнем рецептата. Понеже ви казах, че сладоледа е здравословен сладолед, използвам 90% шоколад, 90% какао в шоколада. Може да го направите с 80, с 70, не дейте по-малко от 70. 100 грама е шоколада. И сега начупвам в това канче целия шоколад, защото ще го разтопя. Рецептата е започваме от формичките или от шоколадовите кошнички, защото за тях трябва малко повече време, докато ги приготвите. Ако не обичате да ви е горчиво, искате да ви е сладичко, вземете си 70% шоколад, примерно. Аз нямам проблеми, не обичам да ям много сладко, затова ползвам 90%, а и в крайна сметка този сладолед е предназначен и за хора с диабет или пък с инсулинова резистентност или за отслабващи, по-здравословен е. Но винаги съставките може да ги замените с малко по-нездравословни. Към шоколада, понеже ще го разтапяме, аз добавям 3 супени лъжици олио или зехтин за готвене. Добавям, защото по този начин шоколада се разтопява. Шоколада се разтопява без да се нарушава неговата консистенция. Слагам директно на котлона това канче и на най-ниската степен, в рамките на няколко минутки, го разтопявам. Ето го и шоколада. Вижте как хубаво се разтопи. И сега започваме да правиме кошничките. Във всяка формичка слагам по 2 лъжички, това са силиконови формички, по 2 лъжички от шоколада. И ето така, с въртеливи движения минавам по цялата повърхност на силиконовите формички. Отсеждате каквото е останало. И така продължавате с всичките формички. След като направите формичките с шоколад, нищо, че тук има постекло се надолу, след това отново ще се добавя с шоколад, така че няма да има никакъв проблем, ще се оформи кошничка. След като ги направите така кошничките, ги слагам в фризера, за да може този шоколад
да стегне. Така че правиме кошничките и хайде в фризера. След малко ще продължим с още шоколад по формичките. И ще видите как ще се оформят едни много красиви и сладки шоколадови кошнички. Така, след 5-6 минутки във фризера, ето как изглеждат кошничките. Постегнали са. И сега продължаваме нататъка да добавяме още шоколад. Отново разнасяме шоколада по стените на формичката. И отново отиват формичките в фризера, за да може шоколада хубаво да стегне. И с това приключва малко по-трудната част. И сега продължаваме с самия сладолед. За него ще използвам ето тази сметана. Тя е 31%. Когато разбивате сметана, по-малко от 30% не ползвайте. Най-добрата сметана за разбиване, млечна сметана за разбиване е 35%. Но в случая аз имам такава. Такава ще използвам. Тя е 250 мл. Добавяме в една купа, в която ще я разбием. Сметаната е студена, направо от хладилника. И сега на бавна скорост започвам да я разбивам, след това ще увелича скоростта. Когато разбивате сметана, внимавайте да не я пребиете, както се казва, и тя да се пресече. Към сметаната, понеже правим здравословен сладолед, който може да бъде хапван от диабетици, от хора с инсулинова резистентност, от ослабващи, ще използвам и стевия. Ако искате, може да си го направите сладоледа с захар. Аз използвам 40 грама стевия. Ако ще слагате захар, сложете пудра захар. Някъде в рамките на 120-30 грама, зависи колко сладичко обичате да хапвате. Все пак не прекалявайте се сладкото. Ще използвам и есенция ванилия. Съвсем маничко ще сложа от нея, защото това е бурбонска ванилия и е много, много е силна. Ето така няколко капчици. И към сметаната добавям крема сирене. Използвам това крема сирене. Може да използвате всякакво, може Филаделфия, изобщо всякакво крема сирене. Но аз на Арла много харесвам продуктите. Не ви правя реклама, наистина. Натурални са продуктите. Нямат там разни гуми и изгъстители. Ето как изглежда и самото крема сирене. 200 грама е крема сиренето. И го добавям към сметаната. Това са всички съставки за сладоледа и сега разбиването продължава. Ето вече и готовия сладолед или смес за сладолед. Вижте колко е пухкав. Началото разбивате на по-ниска скорост, след това увеличавате скоростта. На миксера, ето вижте какъв хубав крем се получава. И сега ще проверим дали са стегнали кошничките от шоколад. Ето ги вече с твърди стегнати кошнички. И във всяка кошничка слагам от сместа, която разбих. Заглаждам кремчето във формичките, така че да уплътни формичката до края. Много ефектни се получават с тези шоколадови кошнички. И отново прибирам в
фризера, за да може да стегнат формичките. След това ще ви покажа как са се получили. Хайде сега към фризера. Ето вече и замразения сладолед. След няколко часа се стягат формите. Извадила съм половината. Другата половина са в фризера. Ето как изглеждат. Стегнал се е сладоледа, стегнали се са формичките. И понеже използвам силиконови формички, много лесно се отделя сладоледа от формичките. Сега ще ви покажа. Просто дърпате формичката надолу и излиза цялата кошничка. Ето, цялата шоколадова кошничка излиза. Отгоре съм си приготвила малинки за декорация на сладоледа. И отгоре за по-голям разкош поставям и кокосов чипс. Може без него, разбира се, но с него е по-ефектно. Ами това е моето предложение за горещите дни през лятото. Един страхотен, домашен, вкусен сладолед, от който няма да напълнеете. Могат да го хапват дори хора с диабет, с инсулинова резистентност и всички, които искат да отслабнат. И всички, които искат да се хранят здравословно, без добавени консерванти, етъл, вкусители, ароматизатори и всякакви подобни щуротини. Пожелавам ви добър апетит и се хранете вкусно и здравословно! До нови срещи, приятели! Ако не сте се абонирали за моя канал Яши пътувай с мен, го направете, защото там ще откриете много подобни вкусотийки.